Кое е верно? Диво, етап ще сме. Да. Гуш! Хайде да си Как става бата? Добър ден! Капитан Езеровей! Ето е музика, майсторе. Хайде га! А, така, момичета. Какво правите? Дай ги ключе, да изиграят кой ключе, да, какво става? Да живее народа! Да изиграе народа ли? Хора искам! Искам хора! А, играй ключе тук да гаш, пъти се пуска. Туркиният идва на среща. Семейство искам. Семейство. Опа, леко мебелите. Дай да га. Опс. Ало, откъде взимате бензина? Така, дай да га. 3 крачки напред, 2 назад. Не съм ли би искал сотики от тези хора? Имам за вас. Я така, дай малко. Ние не ще ме. Дай за новата година да га. Опс, леко, мебелите. 2 крачки напред, 3 назад. Българско хоро. Да га, бро. Лидия Иванова. А ти удари едно влашко, бе. Не мога. Тя ги. Няма да водиш до пътя към колонка, да убива като нищо. Оп, леко. Да живее народа! Така, бро. Леко фикуса. Имаше един паниер. Тя беше с дънки. Може да го правим това. Да живее народа! Европейски съюз, така. Европейски съюз, така, Две на трак. Така. Българско хоро. Шупка. Две крачки напред. Едно вайс. Евола. 3 назад. Едно вайс. Къде е тя? Далеч в планината. Удри във вашето, играй ключек, бе, дева. Еделвайс. Самотно цвете. Еделвайс, самотно цвете. Цъфти далеч в планината. Така. Защо тя, Еделвайс, самотно цвете, тя да цъфти? Трябва да я откъснеш. И? Снежна дружина. Ева. Така, бро. Дай. Помощ! Аз Апанов, аз ще те разсрем като комунист и Стефан Панов. Къде цъфтиш ти, момиченце? Едел, далеч в планината. Еделвайс, самотно цвете, далеч в Еделвайс. Какво значи Еделвайс? Не знам, кажи ми. Ти беше накрая с най-интересно. Горе в парите, горе там. Самотно цвете. Еделвайс.